Здравейте, мили хора! Искам и се днес да ви споделя нещо свързано с това, което много пъти повтарям, че най-доброто нещо, което можем да направим е да нямаме посредници между себе си и Бог. И какво имам предвид? Искам да ви разкажа малко повече за това. Аз също преди 20 години обикалях какви ли не, така наречените посредници, т.е. хора от всякакъв вид, които работят с енергии, знакари и всичко останало. Трябва да ви кажа, че това е една опитност, която на всички под някаква форма, на някой не е нужна, на някой не. Аз също преминах през тази форма. До момента, в който разбрах, че най-важна е директната ми връзка с Бог. Но какво всъщност искам да кажа за това? Дойде моментът, в който си дадах сметка, че когато отидем при някой, който да речем, че е цялостен, така изключително извисен човек, развит духовно, да речем, че попаднем на такъв, което е огромна рядкост, гарантирам ви, защото е пълно с страшно много хора, които претендират за някакво развитие, но в повечето случаи то се случва единствено на думи, тъй като когато дойде трудността, когато дойде страданието, те първи се хвърлят да търсят външна помощ, без да работят вътрешно със себе си и първоизточника, и без да се уповават изцяло на този първоизточник, което също няма нищо лошо. Въпросът е това, което говорим, да отговаря на това, което ние имаме като опитност и на това, кои сме ние в действителност отвътре, като действие и като същност. Но това са неща, за които всеки един от нас има компас, т.е. сърцето ни много ясно може да определи дали даден човек е такъв или не, но за съжаление доста хора се и подлъгват, а когато попаднем на човек, който не е напълно наясно с нещата, с връзката си с Бог, със себе си, тогава всъщност той ни обърква още повече пътя и го забавя, но пък това също е и наш избор, щом сме отишли при този човек и то също е част от пътя ни и всичко окей. Но все пак, искам да ви споделя следното. Да речем, че сме оцелили човек, при който наистина е цялостен, пълноценен, открил е покой в голяма степен. Разбира се, щом е жив, все още има да учи, всички имаме да учим докато сме живи, но да кажем, че е цялостен. Ако ние сме начинаещи, в повечето случаи информацията, която преминава през него и нивото, до което той е достигнал, за нас е до голяма степен неразбираема. Ние може да я разбираме с ума си, но не можем да я прехвърлим през практиката, нямаме достатъчно воля, за да го приложим и до голяма степен някои от нещата не ги усещаме. Понякога дори не можем да навлезнем в дълбочината на словото. Ако човекът пък е развиващ се, тогава пък на него са му необходими изключително много отговори на въпроса как да стигне до следващото и по-високо ниво. Но когато той си говори с един доста пълноценен и цялостен човек с висока вибрация, този човек вече стигайки до високото, на него вече малко му е останало в миналото точно как. Малко вече гледа нещата от друг ъгъл и за него как няма значение. За него всеки път как е различно. Отговорът на въпроса как е различно и той получава директна информация от първоизточника за това. Така че и на развиващия се, който има нужда стъпка по стъпка да му бъде показан също пътя в някакъв момент, също не е до голяма степен полезен. А пък ако пред този пълноценен човек застане друг пълноценен човек, на него може да му е много приятно да слуша словата му, но в действителност този друг пълноценен човек има своята връзка с първоизточника и в тишина влиза в такива дълбоки състояния, в които получава изключителни знания за своя път, за пъти изобщо на света и всичко останало, в които той не се нуждае от този човек. Така че в повечето случаи, разбира се, прекрасно е един пълноценен човек да говори, прекрасно е да споделя опитност, но единственото, което може да се направи е, че един пълноценен човек би могъл да споделя, като това би могло да помогне за сваляне пластовете на мрака около нас, с някакво напомняне за нещата. Сваляйки мрака от нас, сваляйки гнева, сваляйки хиляди черти от нас, които не ни помагат по никакъв начин да вървим в здраве и в радост, тогава все повече оголваме и вървим към истината и все повече откриваме пътя към Бог. Бог, Вселена, енергия, независимо как го възприема, нямам предвид в религиозния смисъл на думата. Така че това е за което може да бъде полезен един такъв човек. Но все пак то е просто едно напомняне. Например, ето вземете мен. Аз ви споделям някакви неща, но те са свързани с моята опитност. Това не ги прави вярните за вас по никакъв начин. Да, може би те могат да ви помогнат по някакъв начин. На някой може да му помогнат за нещо, на друг може да не му помогнат за нещо. Но е много важно, дори да сме
да се осланяме на някакъв вид посредничество, основно да го прекарваме през себе си и през връзката си с Бог. Хвърлям ви това семенце, защото ми се иска, независимо при кого ходите, независимо кого слушате, независимо кого четете и насъбирате информация, това е прекрасно. Но винаги имайте целта, която да е свързана с вас и Бог. Директна връзка, в която да няма посредници, защото никой друг не може да ви даде това, което може да ви даде тази директна връзка. Никой друг не може да ви даде онова огромно познание, което може да мине само през вашата връзка с Бог и с чистотата, която вие може да изработите към тази връзка. Истината е, че човек постига тази връзка, когато се отрече и от материалното и от духовното. Не говоря външно, разбира се, във външния свят ние работим, активни сме и така нататък. Говоря във вътрешните ни възприятия. Отхвърляйки и материалното и духовното, ние се разкриваме за абсолютното, за вечното, за истинското и за реалния жив Бог. И това е изживяване, което никой, дори пълноценен и проявен човек, не може по никакъв начин да го предаде с думи. Това е едно изживяване. Така че винаги ние и Бог, вие и Бог, вие и вашият първоизточник, природа, Вселена, Слънце, независимо в какво вярвате, е това, което може да ви даде най-голямата информация. И пак казвам, ако все още сте по пътя с посредници, няма нищо лошо. Повечето хора минаваме от там, но дръжте в далечината, когато и дойде времето, но онази точка, в която вие ще бъдете изключително свободни, повярвайте ми, за това да можете да изграждате себе си, здравето си, организма си, да получавате знания директно от източника. Това е най-хубавата свобода, която може да получи всеки човек. И тя е въпрос на работа, усилия, но с пускане, а не с вкопчване. Т.е. когато дойде моментът, това нещо ще се случи със сигурност. И това, което искам да ви кажа е, че нямате нужда, изобщо нямате нужда от посредници, от хора като мен, изобщо по никакъв начин. Стойте далеч от такива като мен. Не ви трябваме по никакъв начин. Вие имате вашата връзка, вие имате вашата сила, вие имате невероятните знания вътре в себе си, които просто трябва да бъдат открити и отворени, за да извървите вашия път. Който и колкото и да е развит, това, че някой нещо е постигнал или това, че аз мога да се изцелявам с помощта на Бог, това не ме прави по никакъв начин специална. Или пък правилният човек да ви каже какво вие да правите. Това, независимо кой докъде е стигнал, не го прави нещо велико и нещо невероятно за това да казва на този или на онзи какво и как да прави. Да, може да споделяме опитност, може да споделяме информация. Но само вие, единствено вие, имате силата, знанието, енергията, връзката, която никой друг не може да ви даде и която никой друг не може да ви осигури по начина, по който вие можете да я осигурите. Знам, че е по-лесно с посредници, но повярвайте ми, това, което може да получите в директна връзка, е само между вас и Бог. А тази връзка може да изградите по безброй начини. Вие откриете вашият начин. Най-елементарният от всички е да седнете в тишина и просто да слушате. И някой ден, в един миг, вие ще видите как ще получавате цялата информация за всичко. Под формата на интуиция, под формата на сънища, под формата на безброй неща. Вие можете много повече, отколкото можете да предположите в директната си връзка с Бог. Пожелавам ви вълшебни дни. До скоро!